На ръба, човек! Петко, къде? Не го отнесем. Надявам се да не седи на средата на пътя. Еме той седи в края, ние пак мога фар. Това беше. Ай си ти е долу. Къде ли е Петко? Ай си е, че замръзна той. Къде е? Еми той е замръзна, бе. Той страна слиза надолу ли? Къде му отиде? Его е.